Здравейте отново, това е Доброто Европа по Евронюс България. Ще има ли протести на земеделските производители у нас следващата седмица? Това очакваме да разберем, защото имаше поредица от срещи с властта, но тези срещи се очаква да продължат. И сега повече за хода на преговорите. Мой гост е Цветан Цеков, член на управителния съвет на Българската аграрна камара и председател на браншовата камара Плодове и зеленчуци. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добро утро. Всъщност, министъра на земеделието Кирил Вътев каза, че би се наредил да протестира заедно с вас, но предстои да видим какво ще се случи. Той каза, че дори да има среща и каквото и да се реши, вие пак ще излезете на протест. Така ли е? Не съм убеден, че е точно така, тъй като ако бъдат удовлетворени нашите искания, няма смисъл да протестираме. Това означава, че ние сме се договорили с правителството. А иначе по отношение на коментара на министър Вътев дали иска да протестира или не, това е негово право. И други министри преди него са изявявали такова желание. Не сме ги виждали до нас, така че всеки има свобода да прави това, което иска. Всъщност, за какво ще настоявате и от какво няма да отстъпите по време на днешната среща, която предстои да имате с премиера Николай Денков? Вижте, още в ноември месец ние заявихме какъв ресурс е необходимо да бъде включен в бюджета за 2024 година, тъй като, както знаем всички, Европейската комисия удължи срока за подпомагане по така наречената украинска помощ. Това са компенсации финансови заради войната и заради щетите, които се получават върху земеделието, не само в България, в цяла Европа, до юни месец 2024 година. Така всички политически партии декларираха, че ще подкрепят този ресурс финансов, който трябваше да бъде включен, който е какъвто е бил в предходната година и в по-предходната, две години назад, когато съществуваше тази помощ. Но така или иначе не се гласува и не се прие такава сума. И това в момента са плодовете, които ние женеме. Българското земеделие е в изключителна криза, в изключително тежко състояние и трябва да бъде подпомогнато, както европейското земеделие се подпомага и ние виждаме какво се случва в Европа. Това не е проблем само на българското земеделие и на българското земеделци. Категорично, но вашите искания днес какви ще бъдат? Нашите искания са да бъдат две посоки. Да бъдем подпомогнали с финансовия ресурс, който е изключително важен за нас. Какъв е този ресурс? Това са 550 милиона лева. Да, 550 милиона. Почти такъв, какъвто е бил в предходната година по украинската помощ. Сега е завишена, тъй като колегите от зърнопроизводството тази година претърпяха изключително сериозни щети и загуби. И това увеличава това подпомагане, но в крайна сметка като структуро такъв важен структурен бизнес, структуриран, структуро важен в земеделието, зърнопроизводството не бива да се оставя на произвола на съдбата и ние сме абсолютно солидарно. Производителите на плодове, зеленчуци, животновъди, различни растения бъди, да можем в крайна сметка да защитаваме интересите като цялост на българското земеделие. Това е едната посока. 550 милиона лева. Да, втората посока са изключително важно законодателно, изключително важни законодателни промени. Работи се върху няколко закона, инициирани, които обаче в момента отстояват така на трупчета, които всъщност са причината, една от причините дългосрочен план ние да стигаме до една така ситуация, в която няма стабилитет, в която няма сигурност, няма предвидимост за развитие на земеделските бизнеси. Тези закони са свързани с поземлените отношения, закон за арендите, свързани са с
така, наредби по отношение, регламенти, възможности по отношение така, на появяване. Това звучи далечно и сложно за хората, затова след малко, ако искате да го обясним просто, за да стане ясно, защото много българи имат някакви сложно. Земеделски земи да. И получават някаква аренда, така че със сигурност е важно. Но да се концентрираме върху тези 550 милиона лева, господин Цеков. Колко вероятно е в момента да бъдат намерени те? Защото има непотвърдени информации, които циркулират в някои медии, че са намерени около 150 милиона или нещо подобно, цитирам по памет. А какво правим, ако ви предложат тези суми днес? Излизате ли на протест? Вижте, всяка сума, която е различна от сумата, която е необходима, за да може да се преодолее тази криза, не е приемлива за земеделския бранш и със сигурност ще има протести. Така че едва ли ще има някакви компромиси по отношение на 50%, на 30%, на 40%, не знам какъв е принципа, на който е изчислен. В крайна сметка, правителството трябва да носи отговорност за двоите постъпки. Те много добре знаят, още в ноември месец сме ги предупредили, че такъв ресурс трябва да бъде включен, аз го повторих, повтарям го, в бюджета. Още повече, че Европейската комисия е разрешила такава помощ до юни месец. Обаче, има ли, какво се случва? Как точно ще протестирате? Ще блокирате ли последния път, както вчера Явор Гечев, бивш земеделски служебен министър, ни напомни, тракторите не бяха пуснати да блокират София. Сега какво правите на 6 февруари, ако се стигне до протест? Вижте, това са мирни протести. Ние със сигурност не сме някаква паравоенна организация. Разбира се, надяваме се всички на това. Виждате, в нашата организация има изключително интелигентни хора, които знаят как се правят протести. Виждате в Европа, че може би са прехвърлени някакви граници. Ние в никакъв случай нямаме такива намерения и не това е идеята. Ние чрез мирен протест с всички законови средства искаме да покажем несъгласието си с политиките, които се провеждат по отношение на българското земеделие. Всъщност, в последните 30 години то нямаше такива политики. Да, обаче един от представителите точно на Българската аграрна камара каза тези дни, че по места властта се опитва да блокира протестите, да, не точно, дава разрешение. Точно каква така, е реалната ситуация? Точно така, нарушават се нашите демократични права и наистина в доста от областите, в които колегите са заявявали съответните дни за локалните протести, които така ще започнат протестите, е имало проблеми, не са им давали разрешение. В крайна сметка... Дадени ли са им тези разрешения сега или не? Смятам, че има в райони, в които са дадени, има в райони, в които още се колебаят. Каква е ситуацията с София? Но това няма да ни спре. Сега, София е следващия етап. Ще започнем на първи етап. На момента са определени между 85, те нарастват точките, 90 точки, в които ще има съответно блокажи. В първите дни най-вероятно по 2 часа, след това по 3 часа, по 4 часа. Ако не стигнем до някакво споразумение, вече ще има развитие на протестните действия. Искате ли оставката на министъра? Вижте, ние нямаме никакви политически претенции. И тук сега е момента да отбележа, че по никакъв начин не бива да обвързват нашите желания и искания с каквато и да е политическа ситуация. Защото много ваши колеги задаха тези въпроси. Нито ни касае ротацията, нито ни касае политическата ситуация, касае ни политиката в българското земеделие. Ние нямаме на този етап никакви претенции по отношение на министър Вътев и на неговите действия, макар че не сме съгласни с много от политиките, с много от на решенията, с които не може да се овладее Министерството на земеделието и невъзможността да управлява така административните процеси. Може би трябва достатъчно опит, не, в смисъл трябва опит, но ние на този етап имаме ясни точни искания. Едната страна са политически, смисъл законодателни, които могат да бъдат приети, другата са финансовите. Искате ли министъра да се смени по време на ротацията?
Не сме обсъждали, пак ви казах, това е политическа тема, не сме го обсъждали, но не смятам, че ако бъде подменен с фигура, която да бъде изровена от архивите, която е всъщност конюнктура от предишни правителства, виждаме, че до момента не е имало добър земеделски министър, който последните години да направи добра земеделска политика. Едва ли това е решението? Тук решението е кардинално. Тук трябва да се мисли за съвсем различни политики, т.е. за поставяне на основите, с цели, с задачи за развитие, за възраждане на българското земеделие. Особено в частта му на уязвимите сектори. Казахте за колегите ви в Европа, земеделските производители в много страни там протестират и продължават с тези протести. През изминалата седмица те спираха движението по важни пътни артерии и блокираха пристанища. И в крайна сметка промениха целият дневен ред на срещата на върха на европейските лидери. Списъка с техните оплаквания е дълъг, от екологичните разпоредби до прекомерната бюрокрация. Нека да видим. Продължават протестите на фермерите в целия Европейски съюз. Те бяха предизвикани от политиката на Брюксел за намаляване на въглеродните емисии. Земеделските производители са на мнение, че наложените им рестриктивни мерки ще направят селскостопанския сектор по-малко конкурентно способен спрямо вноса. Кулминация на продължаващото вече няколко седмици недоволство бе проявата през сградата на Европейския парламент в Брюксел по време на срещата на върха на лидерите на Европейския съюз. Въпреки че поводът за срещата беше финансовата помощ на Съюза за Украйна, се наложи протестите да бъдат включени в дневния ред. Ние сме цивилизовани хора. Ще покажем, че не сме съгласни и че целта ни не е да съборим всичко. Тук сме, за да покажем лицата си и да изпратим послание, че за нас става вече наистина трудно. След срещата на европейските лидери с представители на земеделските производители, страните изразиха своето виждане за бъдещето на селскостопанския сектор в Европа. Изискването 4% от обработваемата земя да не се използва за сега няма да се прилага. Вече има ясен график за това как да се работи по административната тежест. Това ще бъде тема, която ще разгледаме на заседанието на Съвета по селско стопанство. Някои национални правителства обаче вече обещаха, че ще предприемат конкретни мерки. От своя страна, премиерът на Франция Габриел Атал заяви, че в страната няма да бъдат забранявани пестициди, които са разрешени в други страни от Европейския съюз. Той обяви също така 150 милиона евро помощ за животновъдите и намаляване на данъците върху стопанствата. Министърът на земеделието Марк Фесно пък обяви пакет от 2 милиарда евро за отпускане на заеми за тези, които са регистрирани като земеделски производители. Очаква се обаче фермерите в целия блок да продължат с протестите си. Така, и продължаваме с всъщност какво следва от тук на сетне. Едно от исканията е заради Украйна. Всъщност, нали разбирате, че ние не можем да забраним и да се изключим от цяла Европа по отношение на това, което се случва вижте, там? Вижте, ние не искаме и сме абсолютно солидарни с нашите колеги от Украйна. Никой не иска земеделци от която е държава да бъдат подложени на това, което се случва с нашите колеги. Само че тук става въпрос за едни политики, които така деструктурират въобще всички пазарни механизми и всички така условия, под които ние работиме. Говориме за различни стандарти на украинска и молдовска продукция, произведена при различна себестойност. В същото време нас ни подлагат на много регулации и всичко това нещо рефлектира на нашите производители, на нашите производства. Веднъж нашите европейски пазари вече са тотално унищожени. Ние не можем да изнасяме. Какъв е смисълът да работиме, да произвеждаме, когато не можем да си продаваме продукцията. И индиректно тази продукция влиза чрез търговци, влиза по нашите търговски канали. И реално погледнато, ние почваме да търпиме не само загуби, а сме подложени на фалити. Виждате, че това е проблем на цялото европейско производство. Успоредно с това тече процес, в който Европа се договаря с така наречената сделка Меркосур, знаете. Това са безмитни договаряне на безмитен внос на редица продукции от Южна Америка, което ще досъсипе европейското
производство. Винаги, когато има някакъв баланс, почва да има поток на продукция, която е с много ниска под себестойност и дъмпингира в съседните държави. Понеже ние сме изключително уязвими. Казахте фалити, какви са данните ви към момента? Ами, мога да ви спомена някои цифри по отношение на уязвимите сектори на сектор плодове и зеленчуци. В рамките на последните 20 години, 20-24-5 години, ние загубихме около 300 000 семейни стопанства. Това е страшен срив. Имайте предвид, че само за последните 3 години, в които сме поставени при тези условия, ние сме загубили над 10% средно от площите плодове и зеленчуци, някъде 15%, някъде 20%. Загубили сме голяма част от заради климата също от добивите, средно между 15 и 20%. А в същото време нашите разходи са увеличени с нас 80%. И това нещо води единствено и само до отказване на земеделски производители и до фалити. Лошото е тук, че дори да се намери ресурс в следващите години, ние не можем тези хора да ги върнем, защото това са умения, това са специализирани такива работници, които най-лесно, когато няма заплащане адекватно, когато е фалирал работодател, те заминават за Европа. Както се случи с стотици хиляди. Имайте преди, че европейското земеделие е един така доста сериозен донор на трудова сила са българските работници, които работеха тук. Това изключително много повлиява за обезлюдяването на селата. Имайте предвид, че секторите, които са много така енергоемки по отношение на работна сила, това е, са производството на плодове и зеленчуци, именно те могат да се явят като естествена бариера за демографията в селата. Когато има съответно добри бизнеси по селата, в която има успешни практики земеделски, в която се произвежда, съответно се генерира работна ръка, тези села остават живи. Това е изключително важно. Ние имаме изключително важен принос, социален принос за държавата. Това не бива да ни отъждествяват само с една сума 500 милиона или 400-500. Тук става въпрос за цялостното развитие на българското земеделие, за хранителната сигурност. Разбирам ви, имаме 30 секунди. Какви отстъпки сте склонни да направите днес, за да няма протести? Вижте, не сме коментирали. Все пак ние сме голяма организация и в зависимост от предложението, което бъде направено, ще решиме дали може, ако е в рамките на едни нормални, разумни суми. Ако са 150 милиона, примерно, не мога сега, допълнително. Това не влизаме в някакъв пръзлък и някакви сметки. Вие искате 550, ако ви намерят допълнителни 150, това вижте, основание сума, ли е да замразите протеста? Тази сума е нищо в сравнение с щетите, които ще бъдат нанесени на българското земеделие и индиректно на българската държава. Тук става въпрос за погиване на българското земеделие. Не забравяйте това нещо. Благодаря ви. Цветан Цеков, член на управителния съвет на Българската аграрна камара и председател на Браншовата камара плодове и зеленчуци. Вече 8:30, време за новини и след това Славчо Велков ще ни гостува. Останете с нас.